За пета поредна година любители и професионалисти в спортовете бягане и колоездени ще покорят връх Руен в Осоговската планина. Това е сериозно предизвикателство и предварителна подготовка обязателно е необходима. Дължината на трасето за бягане и бързо ходене да го, да го отбележа това, е 26 км, а за планинските колездачи 29 км. Обикновено имаме около 80 участници бегачи, както са се заявили и тази година също, и около 30, между 30 и 40 планински колездачи. Рекорда на трасето, бих така отбелязал, е на Росен Лилов за бегачите 2 часа и 34 минути. Прославеният български бегач, шампион в планинско бягане Шабан Мустафа ще се включи в състезанието Осоговорен, а освен него ще има и участници от цяла България и Македония. В последния момент могат да се заявят всеки, който прояви интерес. Ние ще се радваме много, ако има хора, които са местни. Имаме един местен участник, четири местни участници, които до сега са участвали, но според мен това е малко ние бихме поканили повече местни хора да, да приемат това предизвикателство. Не е задължително всеки да побеждава. Нали? Всеки... проявата е такава, че не само победата е важна, а важното е победата на себе си, защото наистина тази красива планина заслужава да бъде изкачена. Единственото условие за желаящите да се включат е да са навършили 18-годишна възраст. Инициатор на събитието е Иван Стоянов, а организатори са сдружение Маратон със съдействието на община Кюстендил. Нашето сдружение е организатор на веригата пет планини, което значи изкачването на върховете на най-високите български планини от прилежащия град. Например, ние изкачваме връх Ботев от Калофер, вече завърши това връх Вихрен от Банско, връх Мусала от Самоков. Сега предстои върх Руен от Кюстендил и последното е Черни връх от НДК в София. Наградите за победителите в бягането и колоезденето са подсигурени от спонсори, а състезанието ще стартира в 9 часа на 5 август на Централният площад Велбърст Кюстендил.